Китовата акула е сред застрашените животни според Световния фонд за дивата природа. Затова от неправителствена организация в Индонезия опитват да съберат повече данни за вида, за да проучат навиците му. За целта изграждат клетки с примамки, в които улавят животното и му поставят проследяващо устройство. След това го пускат отново на свобода. Специалистите твърдят, че маркирането на китовата акула е безвредно за самата нея. Проведохме тест за химическа реакция на кръвта на китовата акула преди и след маркирането. Сравнихме данните и няма признаци за стрес на животното. Събраната информация ще помогне за проучването на миграцията и жизнения цикъл на вида. Поддържа се и международна база данни, в която вече са регистрирани над 8000 китови акули. Колкото повече наблюдаваме, толкова повече данни получаваме и научаваме още за тези видове. Трудно е да се експлоатира популацията в Индонезия, защото няма изследване, което дава всички данни за страната. Към момента в дивата природа има между 120 000 и 200 000 възрастни китови акули, но броят им намалява, включително заради маслото от черния им дроб, което се изпълнява.